Аз не знам как българите ще отреагират в България. Въпросът много е интимен. Да, щепетильна тема и не знам да го питам или не. Ама казвай, как спокойно. То аз нали съм брат ти или как, аз ще поддържа в всички си неща. Разбира се. Затова Да казвам. казвай, да. Не знам. Аз не знам как българите ще отреагират в България. Въпросът много е интимен. Повече щепетилна такава нещо, нали така? Да. Ама казвай, както нали. Искам да питам за кунилингус. За куни, как? Ама какво конкретно интересува? Не знам. Мисля, че има нещо такова, което в България не говорят за това нещо. Ама по принцип да. Затова малко се притесняват да говорят, но аз мисля, че трябва да говориш спокойно за това. Както каза баба ми, щастлива будка ражда щастливи хора. Разбираш ли? Затова трябва да се говори спокойно. Да. И се получава така, че като идеш на гости при някой и като имат кисели мусори, лицето не е такова. Ти ме разбра. Там веднага се сещаш, че мъже нищо не прави. Полинка в описанието на профила на Титвани.